Госпожо, с тебе се познаваме от няколко месеца. Първо, би ли се представила? Мита Тихонова Цековска, от село Шипково. От Шипково. Така, септември дойде ти при мен. Септември. Така, за какво ти дадох билки? За световъртер, за гуша, за камък, злъчката, бъбреци. И за перде. За перде. Така, постепенно сега да обясниме за всяко едно. Билките за световъртежа вече свършиха, нали така? Свършиха. Световъртеж има ли? Няма световъртеж. Нямаш световъртеж? Не. А преди как беше световъртежа? Имах. И кръвно дигах. И кръвно си дигала. Добре. Обясни за камъните в жлъчката. Камъните в жлъчката ги изхвърлих, изчисти са. На кой ден намери камъните? На третия ден. На третия ден? След билката като пих. Колко камъка намери? Ами 16 бяха, после по 4-5 не съм ги. Те един път ги дух на вятър, че ги турих на книга. Да. Какви бяха на цвят камъни? Зелени на цвят. А колко големи бяха? Като ноти да ми на палица, по-сетни. Значи като... сантиметър имат? Има. Има сантиметър. Като гроз. Като отгоре гроз. По-дебели, по-големи, на друга по-сетни, по-сетни, такива камъници. Да. А имаше ли болки, когато излизаха камъните? Причувствах, че преминава. А, усещаш ги как мина? Не, какви болки други не съм имала. Силни болки не е. Силни болки не е имал. Сега не ти ли е по-леко така на самия организъм? По-леко. По-добре ти. Добре, дадох ти една билка за перде на очите. Ами сега по-ги отварям очите си. А по-добре ли виждаш? По-добре. Преди имаше перде и на двете очи. А сега аз гледам, че само на лявото има. Зрението ти по-добре ли? Чувства се. Чувства се. Да. Ние ще го лекуваме още. Значи общо взето, доволна ли си от лечението? Доволна съм.